Няма по-добро време от днес да си поговорим за руските анимации. Въпреки че много малко хора в България знаят кои анимационни сериали или филми са руски, а тези, които знаят, първата им мисъл е "Но пъкади" и "Маша и Мечока". Поне хората, които познавам, са ми дали такива отговори, особено най-вече Димитри. Нали така? Да, така е. И сега като се замисля, очевидно знаеш повече от мен за руските анимации. Въпреки това има много успешни руски анимационни сериали и филми, направени от професионални екипи и достигнали до милиони хора. Предполагам, вече се досещате за част от тях. В тази видео ще ви разкажем за 7-те непопулярни руски анимации и кои от тях задължително трябва да гледате. А сега, нека започнем. Няма как да не започнем с "Но пъгади". Това е една съветска анимация на Вячеслав Михайлович, който очевидно повечето деца от 70-те, 80-те и 90-те години на 20 век вече знаят кой е той. Особено баща ми, който е гледал този анимационен сериал много пъти. Пускал го е както на сестра ми, така и на мен и малкия ми брат. За първи път в България сериалът е излъчен през 70-те години на 20 век по българската телевизия. През 2007 се е излъчвало отново по канал 1. Излъчвало се и по Екиц през 2012, по телевизия Черно море през 2014, като част от рубриката Детски бряг, и по Супер Тунс от 2020. Черната поредица разказва за вълка, който иска да хване заека, за да го изяде, но се не успява. За разлика от американската анимация от участието на Том и Джери, Зайо не прави номера на Вълчо, а вместо това е добродушен, понякога дори наивен. И винаги е готов да помогне на вълка в беда. Оригиналният сериал се състои от 20 епизода. Освен двамата главни герои, в сериите срещат други второстепенни персонажи, като хипопотамът, свинята, козелът и така нататък. Хипопотамът играе ролята на кучето в Том и Джери. За първи път Зайкът и Вълкът се появяват в първата серия на анимационния журнал Весела Карусел през 1969. В същата година се появяват като герои на Диан филм Чеберушка и Крокодила Гена. В тази серия, състояща се от 4 двуминутни епизода, четвъртата част е наречена "Но пъгади" и се състои от 3 кратки случки с вълк, преследващ зайче, като мишена на стрелбището, като бебе и като малчуган. Там за първи път вълкът произнася и написва фразата "Но пъгади". По-късно вълкът също казва или "Но заяц, но пъгади", или "Но заяц, пъгади", или само "Но заяц", с изключение на 7-ми епизод в началото, където капитан Морж го изрича вместо него. Ну, заяц! Ну, погоди! През същата 1969 година Курлянски и Хайт съвместно с режисьора Вячеслав Котньочкин създават първи епизод на новия сериал. Този екип създава заедно общо 16 епизода, смятани за класиката на съветския период. Епизодите от 17 до 20 от 1993 година до 2006 са направени в Русия по сценарий на Александър Курлянски и Феликс Камов, а режисьор на последните два епизода е Алексей Котоночкин. Първоначално Вълкът е трябвало да бъде озвучаван от Владимир Висоцки, но не е утвърден и е заместен от Анатолий Папанов. Заекът е озвучаван от 1 до 18 епизод от Клара Румянова, а след смъртта и през 2004 година от Олга Зверева. Разбира се, не можем да не спомнем, че през 2019 беше обявено, че сериалът се завръща през зимата на 2020 година под името "Но пъгади ваканция" с нови герои и 52 епизода, но заради пандемията от COVID-19 е бил отложен за 17 декември 2021 година. Новият сериал е ремейк на оригиналният. В България сериалът е пуснат на 16 декември 2022 година в кината от ProFilms, като пълнометражна адаптация. Аз честно казано не съм го гледал, но не мисля, че е чак толкова зле, но повече си харесвам оригинала. Ой, а я, кажется, похудел. Скорее, вытаскивайте меня оттуда! Не знам нищо за тази анимация, освен че това е руската версия на Мечопух.
Само че руснаците го наричат мечето Вини. Режисьора Хитрук изучава оригиналната книга на Мюн първо на английски и едва по-късно на руски, преведена от Борис Заходер, който става съавтор на първите две части от трилогията. Хитрук не е гледал адаптациите на Дисни докато работил. Той създава прототипните рисунки на героите заедно със своя колега аниматор Владимир Зуйков. Хитрук следва оригиналната книга на Алан Милн и базира първите си две части от трилогията върху любовта на Пух към меда. Въпреки това, докато Милн акцентира върху отношенията между едно момче и любимото му играчка Пух, Хитрук отстранява Кристофър Робин и прави Пух водещ герой. Неговият разказвач е истински разказвач, който няма никакво отношение към историята. Пух е балансиран от праща, те са най-добри приятели и присъстват във всички части на историята. Пух винаги поема инициативата, но често търси съвет и помощ от Пращчо. Основната причина за премахването на Робин е да се изключи много по-висш герой и да се поставят всички останали на равно ниво. Бах ти простотията, брата! Хитрук следва своя стил и рисува всички сцени двоизмерно. Неговата анимация беше сравнително проста и бавна в сравнение с другите адаптации. Вместо това Хитрук набляга много на диалозите и времето. Всяко движение и всяка реплика на героите са предназначени да внесат скрити детайли и ирония на зрителите от всички възрасти. Когато Хитрук посетил студиото на Дисни, Волфганг Райтерман, режисьорът на анимационния филм Мечо Пух и Ветровития ден, му казал, че харесва съветската версия повече от своята. О да, правилно ме чухте. Подобно на оригиналната книга на Милн и книга за джунглата, създадена от Ридиард Кимплинг, също има по една версия от двете страни на желязната завеса. Книга за джунглата, хит на Дисни от 1967 година в САЩ, и Приключенията на Маугли, пусната по същото време в Съветския съюз. Всеки си спомня веселите песнички от известния анимационен филм, в това число и аз, и ги обожавам много, но не очаквайте да видите пеещи мечки и танцуващи свинг маймонки в руската версия на Книга за джунглата. Приключенията на Маугли е съвсем друго нещо, по-мрачно и по-примитивно. За разлика от карикатурата на Дисни, където главният герой е весело и безобидно момче, неговия съветски събрат е силен дивак, който всъщност е отгледан от вълци. Същевременно в съветския Маугли има много повече от просто бруталност, а именно неговия реализъм. Главният герой на съветската анимация се развива в течение на няколко епизода, открива силните си страни и все повече осъзнава кой е. Маугли става лидер на глутницата и се противопоставя на нашествието на врага. С други думи, тази анимация е много повече от обикновено забавление. Може да се каже, че тя дава на зрителя образец за подражание. Наблюдаваме как Маугли расте и се превръща в състрадателен, силен и почтен човек. Както в случая с Мечо Пух, съветския Маугли изглежда много по-свързан с контекста на реалния живот. Първоначално анимацията е издадена като 5 анимационни късометражни филма от около 20 минути всяка между 1967 и 1971 година в Съветския съюз. Те са режисирани от Роман Давидов и са направени от студио Съюз Милтфилм. През 1973 петте филма са обединени в един 96-минутен пълнометражен филм. Англоязичната версия е завършена през 1996 и пусната директно на видео на 28 април 1998 под името Adventures of Mowgli. Бегло базирана на руска приказка за малко момиченце, живеещо в гората и контактите с измислени животни. Включително и доброжелателна мечка, детската анимационна поредица Маша и Мечока за първи път се появява на руски екран през 2009 година. Развитието на идеята обаче отнема много време. Аниматорът Олег Козовков за първи път измисля концепцията през 1996, тъй като наблюдава малко момиченце на морския бряг. Чакай, какво? А също така се вдъхновява и от Том и Джери. Днес шоуто, продуцирано от анимационното студио Anima Cord, е в 6-я си сезон с 11 излъчени епизода. Епизодите са преведени на повече от 20 езика и се излъчват в над 100 държави, включително САЩ, Великобритания, Канада, Австралия, Германия, Италия и Близкия изток. Сериалът се излъчва успешно и в YouTube, като епизодът Рецепта за бедствие, който генерира близо 2,5 милиарда показвания, става най-гледания немузикален видеоклип в YouTube. Между другото, в американската версия, излъчвана от Universe Kids and Cartoon Network,
Елси Фишър, която стои зад гласа на Агнес във филма Аз проклетника, озвучава и героинята Маша. Мърчендайзът на Маша и Мечока също се продава по цял свят. През 2015 година производителите са спечелили $225 милиона от лицензионни споразумения и продажби на стоки, като повече от половината идват от чужбина. За разлика от Смешарики и Маша и Мечока, този франчайз първоначално е замислен като пълнометражен филм за кино. Въз основа на приказката на Ханс Кристиан Андерсен, режисирана от Владен Барбе и Максим Свешников, Снежната кралица излиза в Русия в края на 2012 година. Историята за Герда и братчето Икай, които се борят с злата Снежна кралица, покрила света след, има световен успех. Накрая Снежната кралица, продуцирана от Wizard Animation, излиза по кината в повече от 80 страни, включително САЩ, Великобритания и Китай, като събира приходи около $350 милиона по цял свят. Първата част е последвана от Снежната кралица 2, Снежния крал през 2015 година и Снежната кралица 3, Огън и лед през 2016 година. И да не забравяме филма Снежната кралица 4, Огледалното кралство, пуснат през 2019 година. Има защо да е толкова популярна тази поредица. Филмът изследва ефектите от измамата, лъжата, предателството и цинизма. Ретроспекцията на Снежната кралица позволява на публиката да види символичното израстване на Герда като човешко същество в нейното арктическо пътешествие, за разлика от Снежната кралица, която в финала се завръща обратно към нейната детска форма. Кулминацията има за цел да обясни качествата на доброто сърце и благоприятните ефекти от това да си дете. Мотото на филма беше: студентът може да смрази сърцето ви, любовта може да ви направи свободен. Концепцията за любов и емпатия е обхваната в обекта на мотива, огледалото на майстор Вегард. Изискванията на героя Снежна кралица да проследи Герда и децата на учителя през второстепенен персонаж Троорм, маскиран като черен пор, допринася за нови теми за илюзия и концепция за приятел или враг. Темите за семейството, приятелството и безкористността се изследват чрез търсенето на героя Герда. Един от режисьорите на анимацията на филма беше Александър Дрогов. Известният художник Артур Мирозян също беше част от екипа. Основните предимства на Wizard Animation са нейната работа по 3D стереоскопия. Юрий Москвин отбеляза, че студиото прави иновации в много анимационни методи, въпреки контекста, в който живеят. По това време руската CGI индустрия все още се развивала. Работната сила била изградена от самото начало, тъй като няма училище за анимация, което да набира нови аниматори. Филмът представлява предизвикателство, защото имало най-много ефекти, направени в руски CG филм по време на този период от време. Овца или Вълка е руски компютърно-анимационен филм от 2016 година на режисьорите Алексей Галат и Максим Волков по сценарий на Ни Ландау и Максим Свешников. Оригиналната история, първата на Wizard Animation, съдържа елементи от приказката Вълкът и седемте коздета и концепциите за вълк в овча кожа. Разказва се за безгрижен вълк, който обича да лови овце, но един ден открива, че самият той е магически превърнат в овца. Въпреки че получава предимно положителни отзиви в родната му страна, в останалите страни те са отрицателни. Критикувани са сценарият, сюжетът, характеристиките на героите. Въпреки разочароващото представяне в бокс офиса през 2019 година, излезе продължение озаглавено Овца и вълк 2 Голям прас. Това е една приказка за живота на 10 годишно момче Сава, което иска да помогне на своето село и на майка си, която е отвлечена от порочните хиени. Опитвайки се да избяга от хиените, Сава се озовава в един магически свят, за който е слушал много истории. Там той се запознава с белия вълк Анджи, малкото смешно розово създание Пъфи, Фафъл и Нанти, очарователната дъщеря на един шаман. Заедно с новите си приятели той ще потегли към магиосника. Всеки един от тях има свои причини, поради които иска да се срещат с магиосника. Пътят им обаче ще бъде осеян с изпитания, битки и опасности. Според легендите, един днес смело момче ще освободи селото от гнева на хиените. Това е една вълнуваща и красива анимация, в която силата на сърцето и приятелството побеждават всичко. Ако някой ме попита дали има значение от коя държава е създадена анимацията, то отговорът ми е не. Ако самият анимационен филм или сериал е добър, във всяко едно отношение няма значение откъде е. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесал този клип. Напишете в коментарите, ако сме пропуснали да споменем някоя друга руска анимация във видеото. И още нещо. Ако желаете да гледате нашата класация топ 5 най-добри игри на Батман, отидете в Gumroad. Линк ще намерите долу в описанието.